само без ни пред камерата ще хакам. Стамбул. Е, там, да, там. С... Този. Целта ми беше да играем на изкуствени камери. Какво казваш? Целта ми беше да играем на изкуствени камери, бе. Тяхната. Не знам, че сме по-бавни, като беше. Той го устрава тук. Кой знае, какво ще ще. Този терен беше по-важен. Къде играхме на гасмата. Нещо, че не валиш. Да, Кишон. Ков точно така както в Австрия, нали помниш? Е така по същия начин заваля и усилия само казах на мен. Да, заповядайте. Да снимате отгоре. Ела бе. Ела бе, ела при нас. Еме ти от тук най-добре ще снимаш. Само без псувни. Чули? Без псувни, защото камерата фаща всичко. Ето, видя ли как съм? Това глас веднага ще го разпознаят. Моя глас, така ли? Не следи Касаво, се ще пи веднага с това. Ще не е качен. Ах, съм много на високо. Ето, тук е да ви се ги биде на едно късно стрелено. Ти си му казвам, ще се ги викам, един иска да се ставят съдиите имат с те. Викам, окей. Okay. Викам, къде господин? По време на загравката... Весна, о, ви хващаш? По време на загравката иска да сменяме перенето. За да си... Няма в същото времето... Какво му има на времето, бе? Какво му има на това терена? Нали е в Лотви, бе? Аз съм несериозно. Е, иска да го запазят. Запазят ме. Хубаво, ние не сме дошли да играем на изкуствени терени. Ние на царско село да не ги пазим. Те имат терени, бе, Бога, не дай ги мислим. Е, там имат един, и там имат един. Сега това не е сериозно национален отбор да го слагаш на изкуствени терени. Ние няма да играем на квалификацията на изкуствени терени. Поздравя. Еми, за сега поне не. Не са казали такова нещо. Той дълги беше в България. Хубаво, там прави същи грешки. Не, нещо. Ама много бързо тъпка така. Нещо. Трябваше днеска да такова, да тренирате на изкуствен. Вчера да аз така. Примерно. Той има ли там в Багзенхаузен? Има, има, но такова. Заради тревата са, за какво те е? А, да, да, какво е вънече. Те се затворят. Те се е, бро. Няма кой да влезе вече, той ще изкъде. Колко добре. Жорко, ме ти голям апарат извади. Ето на колегите от преста, да мислиш. Аз го видях, че нещо снимат те децата. Викам, я го дай, викам, а трябва да питам. Викам, да ще питам, викам, като... Той сега са на мокри, те са едни. Ти го върнеш леко повреден. Исках да ви снимаме такова, смесено, но... Малко влизаш в кадър, Жоро, като е така обаче. А, така. Гол. Ай, браво. Чапаев беше, не? Трето място са Херта, Брауншлайк и те са на трето място с еднакви брой точки. И такова.
Какво ще ли мога да махнеш за кантина, баба? Моля? Като говорим така, хваща ли всичко? Ние като си говорим, не знаеш. Мога да го махне звука. Май звук. Помахал съм на 6-то, на 4-то ред бил лайпци. Сърце с цели сърце. Отива към мен. Браво. Бавно, моля да няма още една топка и да прескачат твоя време. Баби, ти ходи ли до летище за господин Касалов? Да, да. Ходих. С един босненец. Няма закъснение, няма. Не, с един босненец ходихме. Един болтен? Босненец. А, той е ме, да, той е почта живота. И той е футболист. Той, да, каза, че децата тренира. На сръбски, да. Браво. Каза, че те познава сте. Да, да, играли сме за, но той е по-малко. Замахваме само. Утре, в сфера с кой град? С... Не утре, днес кой град. Не утре, от други. Ти резултат знаеш ли, Хевен? Не. Не ти ли няма ли? Не, още не стои. Може да се случи. Ще ги виеме на това, че не знам. Але, стойте! Бугарин. Отзад, втори номер. Тук как е? Не, няма. Закъснявам, още първият път трябваше да бъде. Пас, не на тяхен. Браво!
дълга. Ако беше го взял, вратаря беше излязал много. Да, да. Добре, тук и мето ще ми кажа сега. Това нещо да стане. Не, той го посети и се... За кой е хвали се от това да се отърва? Шестинга, не може. Не може. Това е новая почва. Не за всеки. Четири поля, нали? Да, да. 12 минути. Ако твой... 13 минути. Вратари в малкото. На късо и остра топка. Тук от тия параболи на върват. Ударява точно. Искаме, искаме за кое фара. Това не е сега. Нашко зеле. Риска фора на първия. Всеки пак, като ги бите, нека да съм един на едно. Какъв си това? Той има някакъв тренерски лице. Ще има се да се... А? Има ли заради синьора такъв? Какъв? Целица. Учител тренер. Гледай го този, къде съм обутал в средата. Дай да върви. Дай да кърваме. Това си казах. Още това е хубаво направо. Но той няма ляв крак, а? Това е за сега. Призвай се това в аванцата. Боби от първи... Е, браво, лъв. От първият матч направихме на контакт диск. Даде ли това? Да, да. Ама направихте ли разбор, направи ли си примерно? Не, не. Просто да си го има. Само първото по минутък ще ми дадете второто, защото те са на два диска, дали са на мен първото пък на тях, второто, да. Ще ми дадете второто. Да. А, значи и те са искали. А искали са от тебе?
Не, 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 не от мене, не от мене. Те са направили за себе си. Не, не, само ти прави. Не, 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 те, те ми го направиха, в смисъл. Да, само първото по време. Разбрах. Ще ми е точно един диск с второто и аз после че го ще ги презапишем. Аручка. Зелеско. Скоти по-рано, възможно. Че това е малко. Отваря отваря тук на това. Закъснява много мачка. Пазба. Добре. Да, точно бе. Не мога да учиш един път ножа. Наша, ляво. Пас! Пас, той на 3 метра, повече от 3 метра не трябва това. Да, я тук е на ляво. Добре, чор. Какво ще идем, бе? Къч. Айди, отваряй, отваряй. Миро, по-бързо, Миро. Марио, отвори, бе. Ама да му кажа, че идва след него, като никой ни казва, никой ни говори. Ай, вземи се. Стреляй, добре. Добре, добре. На парата ли ги работа? Добре, добре, добре. Централната. Милев. Наск Милев. Не заболявам. Щом ще издържи също те, добре, добре стоят. Не се паникосам за те. И виж къде ще го интерес. Така че те не тренират сега на мъжка. И те нас това пък. И в това ще стане.
Име толкова сега зимата въобще... Ами на всяка година, и там, там, тие го не видим, и там има тъщо. Излизи всички, всички излизат. Излизи бързо. Сигурно... За това ли са, бе, че... Срещай, срещай! Не, не, за сам то пети го победи. Получи вината. Миро, айде, Миро! Ето, да го фанем някакъв път дамката. Пет. И си е бала майката. Бега ме като това малко. Не толкова атлистично, но това е флегматично. Къде ги на Цишска? На Цишска. На други, на Добрия. Скъса половина връзка. По-високо е много. Но добре, той покрива цялата защита. Айде, чупи го. На струта. Той е Десподов, не липсва. Остаемо Петров. Няма Петровска са колени връзки. Минско се няма да играе на квалификация. Майк. Мисля, че ще се оправим десна защита. Ще се оправя ли до тогава? Да. Друг не може да се сетва. Бошката Вутов. Това е Петров. Това е май често се контузна. Връзка се писа. Излез, трите снежинки. Четири човека. А, да, от другата страна. Да. Четири снежинки, но... Той е здрав тук, но... Leo!
Он не за Лугов. А остави. Само вода пие. Това все едно, че е препил с нощта. Стоят като ученички. По-добре, да. По-добре там да си дълбоко върне се. Не, сега ще се вземе. Той ще е дух. Е, какво е? Господин, аз към. Той стои и ти го видя. Ще изгреши. Горе, че това. Пред него. Че това не го допиши. Много се сада неща. Трябва да я взема там. Не дава да падам. Това е засърна. Бери си я отзад, да го висва, бе. Не мога ли да прецени за това? Може да му даде с едно и да отиграе пак. Come on, come on, come on!
особено смисъл. Затова, затова не съм. Прес, прес, прес. А, резехте пак. Нека, нека, защото не я подаваш на време. Може да подадеш. Какво на топ не имаш? Имаш наручни, няма. Ето, виж как ги бъдете се. Здраво бе, почти. В кората, мальче. Дигни главата, бе! Дигни главата, бе! Дай за ковля, дай за ковля, дай за ковля. Какво е проблема, сега греша. Дай за ковля. Ай, върни другата си на сега. Седми номер ти знам. Седми! Тай там трябва. Не може да не. Малко е. Столчето е 9-7. Много брак подаването. Играе в Б група, играе титуляр. Има добра бързина. Физика е добра. 9-7. 9-7 най-добра подаването. Почнаха да го налагат. Но той има много черноморец, който с който да играе. Добра физика. Някъде в А група не е много драг подава. Той е малко 9-7. Той е по-малко на година от Ще взем. Ще взем, да, ще взем. Взема някакъв клип отзад. Добре. Добре, ма, добра идея. Да, да. Затвам, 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 затвам. Ари бързо спомня. Минава към. Ще сме да се хвача. Иди греши нас. Сигурно има национални състезатели, за да е тук Франк Енгел. Сигурно. Казваме, че вечер след мач пътува за Берлин. А, там да гледа някакъв мач. Да, утре ще да гледа. Херта и Пиво казва, че 19 беше. Няма да го пусна. Няма да го пусна. Чисти са там, бе, моето момче. Не се подава, бе. Да. Не се подава в канала. Не, не се подава.
Dobro, flis, flis, dobro. Bez fal, bez fal. Bra. Kak mu te izdržiti tam, Lančanski? Dajmo da vrni. Zašto, Lančan, zašto se praviš trudno? Zašto ne tič? Zašto ne to stiče se? Дамо на едно. Всегда усмицата. Ето едите се. Това е нормално, няма да го стане. Иначе ти е по-продадеш. Ето е шестия номер голям. Мръсник, голям номер, мръсник. Не, само ви бута. Дарит в половина. Се начин бъркът в червата чурата. Дейте, пас и разход. Ето, много забит. Те не си сам. Без фал. Браво, че. Ари, за. А, затригаме. Чакай на тъп път съм да. Уби атаката. Уби атаката. На тренировки. Няма ли ги бързите футболисти? Он е деспотът, като ме дари.
Стопката, бе! Тръгни стопката, бе! Такива работа. Сега ще разиграят малкият тъм. Сега ще ми затвори. Надава се да бъде. На той ще се на сърканни, как му викаш. Не трябва да искат. Сигурно, но он е по-друго. Дай стойчо до края. Ви кой знае как се моли да падне. Не е направо още ти му казва, че ще е готов, или като не е направо. Не е готов, за да не дадеш той пас. Зато кръг ме върна, защото не му свири. Виж го. Тръгни да спечелиш пространство малко, бе. Много с някакъв ме върху. Това си много разговор, не? Да. Много добре игра срещу Реал Мадрид аз. Ние не сме го викали. Още в началните селекции сме го викали с 9 часа. Обаче, после и даже го вземахме на един турнир в Сърбия. Чувахме го много зле. Обаче израсна много. И сега като го гледахме с Реал в София, ти турнир започне. А, юношата? Юношата. Това викам на мечото, мога да не свърши. Айде сега. Браво! Кой? Чочо. Точно на време, 45. А кой му я даде? Е, отдясно някой му се трябва. Е, му ли беше? Този, не. Ниска, че е Веско. Мисля, че е Веско. Не съм сигурен. Ще ти ви си и коя? 45, да. Thank you.
трябва да свири права. Той няма разкарване, нещо или никой да лежа. Не, няма да е какво смахне. Силни са пълни от рани. Освен да сме почнали на малкото място. Тасни за сега. 46 ще дигнат оборот, сега ще търсят да изравняваме. Тук малко се отворят. Ето издърваме. Няма колко въпрос. Се взива малко. Наш. Ами сега трябва да сфига. Да, че съм сега.